Тя вече се в едно ново видео, където днес ще играем Granny Chapter 2. Да, ще се опитваме да минем първо на нормал и в следващото видео да я минем на екстрим, на хард и да казано, почваме с ако се нагласа. Има интро между другото, това е купената версия от Steam, да знаете. Микрофона ми е от слушалките, така че извинявам се. Това е. Смисъл. Няма повече. Това е буквално смисъл. Баба ти сигурно измисля, мали оттам. Така, аз съм отново скоро на шапка, да се знае. Та... Да, почвам. Време да видим тук дали има някакъв предмет. Не. Добре. Тук може да се извикам. Столихме. Ако такива подобни видеа са абонират за канала, за да станем 500 абонати до края на годината. Не знам малко дали е чула това, но сме отново при нея. Явно не е това. Потеглиха... Първата Granny има апдейт, коледен апдейт, но тая няма, не знам защо. Но ако искате следващото видео да е на тая, не на тая игра, но на първата част, където е, нали там коледния апдейт, абонирайте за канала, няма проблем, ще го направим. Само напишете да или не и го правим, гайс. Да. Това да направим. Втората част линк. Пета част линката. О, това е хеликоптер, който доста найс. Може малко да чуете бърво, но това не е. Лайките! Да видим, гайс. Добре, добре. И това не снимката. Ето го искам да... добре. Добре. Доста найс. Запъстите... И няма ги за една минута, което е окей.
Избягам с хеликоптера, понеже искам да е малко по-интересно накрая. И още за това. Трябва рейнса. Но просто вземе този пластил, който е за хеликоптера, разбирате. Трябва да се спалнат, че гледаме тая. Много се надявам да не ми изкочат на край. Защото тогава ще се накам. И не знам колко ще стане. Оглеждам много внимателно района. Ето го да видим сега. Видим него. Така. Чакаме бабата да дойде. Чакаме дядото. Много дядото. Сега отиваме нагоре да видим. Какво става? Говорим съм, ако се чудите къде ме няма толкова време, да, това нещо казано. Съм добре до някъде. Може да не чуете нос, но просто и носа ме запушвам като магаре и не мога да пушвам. То не е извинявате, но това е живото. Често казвам, сега, като правим този крак, като корабара дънък. Бара. Кроубара. Само бабата от някъде. Точно за него говори е там, брат. Е, бял си други. I see you. Добре. Толкова не искам да си направя, че наистина я откъсвам. Ама, ако обича бабата да действа, това е. Няма кино време. Я се не довесвам. Е голям трой. Окей. Интересно да го знам. Стъпим право. Плава, пап. Добре. Се качвам нагоре. И го пускам. Какво се стигнаме? Чакай, че Сергея, бро. Трябва ми тиксото.
Ето го бензина, добре. Уй, ау, бе, брат. О! Добре. И остана само, девет тиксов остана само, не знам къде е тиксов. Човек май идва. Не, никой не идва. Моето въображение. Просто. Добре, това беше да. И залех ми за къща, той си след колова. Но. Видим отгоре какво е. Рани тиксите. След това. Let's go! Добре. Не знам ли трябва... Weapon ключа. Ключа за самата пушка тук. Късния не може. Оф. Бабичка. Ето убия си, нали? Може се справя! Може се справя така. Отлично играта, брат. Пазълски брат. Не ми трябва! Не ми трябва пазълк! Не бе, брат. Реди. Не знам къде е лъпа, ключа, смисъл. Малко ме съмнява. Но ще изпиля това. Нямаме много малко. Ние вече смисъл сме готови. Стана само лъпа, ключа и да. Тук имаме гранати. До някъде е. До някъде някоя степен. Да видим дали лъпам след тук. И до хендъл. Пълен бапук. Някой има. Пак е моето въображение. Това напред. Не знам къде е това тънко. Чакай, едната секунда. Той е чулима, бе. Той е чулима, бе. Едва ти копен. I see you. Добре, какво трябва да направим? Аз не знам къде трябва да отида за време на това лъпанко. Ето това, да слушам си книжката за хеликоптер, които ми трябва. Но не знам къде е това. Чакай. Там на едно единствено място хора. Да видим дали е вярно. Тук е, нали? Да, тук е. Окей, добре. Вече може да казваме, че вече избягахме. Стана само да не пускалото. И сме много добре.
Първо те не знам къде са. Добро. О, окей. Каква към работа, ево. Баби, баби? Е, какво се стига, бе? Паник на гайс! Топа от тя там. Той ти е върви. Ами вървиш така, бе, ти си спайдър. Боже. Ето какво се случи. Необходимо материал. Кота. Почти си ги прехвърля. Няма начин откъде да не падаме, просто... Да. Просто... Няма. Така ще да е на... И не беше така. На предишните версии не беше така. Но сега... Стана вече години... Стана вече имаме 2 години, така. Точно. Да. Извинявай. Много внимателно трябва да пазваме предмет, защото ако изгубим един или един предмет, поне път не знам как да направя. Не съм много добър. Всъщност ми трябва това първо. За това, защото толкова коразозен. Тесто. Иксото. Ну, също май някакво двои. Това е моето въображение. Подписах съм и метода през микрофона, но няма значение. То гледа камерите. И имаме хеликоптер и вземаме хеликоптер и сме готови. Сега ще малко утре 20, това видите печелям на 19 високо. И утре 20, защото до Коледа, весели празници, прекарайте хубаво с семействата и приятелите. И аз продължавам да ви радвам с тези видеа, които правя. Ето, ако това не се така, да стане 5 на година.